Това е втора част. Не знам как я пуснах. Вие за ме убият, аз тук докато съм в битка. Мога да снимам по 10 минути, бе. Ама ще разбера как да снимам по повече. Не! Имам ребут, май. Последен ребут след това. Или... Дай! Не. Отивам другаде. Тук са меле. О, не. Е, тук са меле. Тук няма да има едно оръжие. Предвиждам го. Помпичка има. Има такова, има... тук, да, умираме. С пистолет, кой ще направя, не знам. Но кой остава такова яко? Гледай, какво прави това, бе? Какво прави това, бе? Чакай, бия се, в битка съм и снимам видео при това. Гледай! Какъв е той, бе? Какъв е млъкни? Какъв е беше той, бе? Еми хора, това ще от днешното видео. Чао и до следващия.